Тук самурайчето как пердаши. Ще обръщаме ли? Кажи му да... Васе, стоп, стоп! Сега долу ще го фаним отзад. Трябва с отверката да се разви задния край. Ай, бах, гъч. Без да псуваме, ще загубим детската аудитория. Ма ти си още. Как бе? Как да не посочи? Въздържа се от този път. Значи явно може би няма да падне и от гумата. Нищо чудно, ако е засучи навътре, ще... Не, да Не, не. бе, трябва тук е един... Една видя. Да. Че гвозди няма. Как ми видя? Този номер съм го играл и аз с синята витара. Не съм мъчи. От тук мъчи нататък да обърнеш. Няма, тя Не се оттам видя да докъде. идеш. Да. Добре, поне задницата да я качиш тук и да мога да я изкараш нагоре, или? Не, бе, натам ще май се изкарам, ама ще закачим. Ще дърпаме, да. Да, на лебето. Окей. Давай, правим дълъг филм. Няма смисъл. Дългометражен. Почва да става скучно дългия клип. Добре. Усмехни се. Да не става реклама, скри с това етикета, да.